Да, това 6. Ние саппорта света, чукни 5, Дени, чукни 5. Дуо саппорт. Дени, айде, два саппорта. Да. Rip in peace. Pretty Pepper, да. О, какъв много скоп! Трябва да флашна за този чин. Как не съм бърша? Мале, колко съм точен днеска. Имам пропуск. Бум, ще флашна, защото съм много добър. Бум, аз също. Мерси. Пеперони! Аз го плаших за да влезе при тебе. Лол. Ще най-малко запускаш магията. Аз се пусках загуба. Чипа... не си пускам магия. Не, що ме не хилна, трябва само него. О, тафа, мините пият сини лъчи. Дарт Вейдър, знаех, че си тук. Дарт Вейдър! Дарт Вейдър! Бум! Не му барай фарма, те ни трябва фарми. Тия са сапорт. Чули ти сапорт? Не, лак. И прони. Еви ларк. Защото съм готин сапорт, че ларна. Аз също. Ма ти ларни тука. Мъга бе, това бумеранг. Не мога да го хвана, бе. Кога? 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 Де я знам? Ети. Не, Дени, няма... това тедито ще ги стъмва, аз ще хелвам. Ще поддържаме и кръв и ще стъмваме. Прав си. Ама кой ще поддържа манната? Срака! What the fuck? Дайте няма сорака, нали? Айде, аз ще скоча. Давай, Деви. Да ме много скипал. Някой така. Кой е умря? Вани. Тедито е, или от Денито, или до него, тедито. От Вани, да, знам. Някой да си намали звуците. Изчакай. И теди е май, защото са в една стая. И така се чува как тедито... На тедито играят с едно. Аз моите цигари спрях. О, мага, оцелих я! Днес съм в разгара си. И цялата износка. Да, аз съм минал. Дени, Аз съм служил сега. Зикс, имаш най-много фан в играта. Не, Зикс има повече. Да, днеска Зикс. Бум! Скоро пате, чвалихме го. Там ще фокус на мен. Казикс, Айде, фокус към. Вече имам 14. О, имам взема повече фан от Казикс. супер, аз тук ларнах Казикс да сложих капан. Тук, защото не е тук. Добре. Тук имам трап, ако нещо Казикс за тук. Добре, аз пак да си ларна. Вижте ме на каква кръв остана. Ваня рекова и се. Да, кой го казал, той децилен толкова си не се рекова. Няма рекол за LCS плеерите. Теди, Да. нашата стратегия, ти скачаш, EQ, стъмваш, аз си меткам Q-то, за да мога 100% да го оцеля. И скачам с котката и Дени го убива с W-то и през това време пуска ето, за да го свали още. Аз вижте на какво направихте името на такава кръв. Кой сигнал? Кажете ми просто кога да скачам. След като стъмна Лукс. Ти напомня тъмна. О, LCS! Да, ето стъмнах я. Коле е тя мене. Ей, не му стига кръвта, аз ще го килна. Ей, то по-ладно, то. Аре бе, Ето вече. Дени, свалям ти ги. Иска бих всичките хелт полшенки на тимото. Ако му хвилиш един бумеранг, може би, това ще го убиеш. Да, той взе да ни по 3000 демет.
Умри. Чему Точно как се справя? Добре, 0-0-0. пак? Репорт миньоните. Моля ви се. Останах на 3 кръв и миньона ме удари и умрях от инстимус. Ти чекай хилна някой с големия. Не ти го давам. Ще те хилна с малкия там. Имат лард. Тия в храста ли имат ларк или... Додж скилс. Рипин Пепси. Айде, нямат мана и двамата. И аз нямам. Има. Айде, давайте. Стой! Фак! Как ги мислях? Айде, Twitch, давайте, дайте. И да, няма да имам зап. И да, аз няма съм тука. Как ще мога? Лично тебе? Найс! Те ни устихте кила и се телепортирах чак тук и никой не умре. И хем взе кил, хем тавър дайвнахме и хем съм на макс кръв. Не се купи кръв. Нар, what the fuck? Бегай! Нема, още един съпорт ще има. Нема, ти нема какво да правиш. 4 за пор. Има! И как? И сега тримата сме с Доран с блейдове. Чуйте. Пуш. Пъжвайте, бе. И сега тримата, сега имаме трима с Доран с блейда на бота. What the fuck? What the fuck? Ваню. Изи. И аз съм с Доран с блейд. Самотна съм. Не! Репорт към Сикс. Чакай хилна някой. Чакайте, трябва да има някой. Ето Хилна. Помощ! Идвам. Ой, Идвам! Не. О, найс. Бързо! Убийте я! колко си така? W! Ей, GC! Няма мана за зап. Обърните! AQ! Аз няма ги. Освен ето. Давайте! Yes! Ей, пък мене ги! Не, ти му остана. И Казикс. И лукс. Да. Зикс умре. Аз го убих, казах. Да, аз Да, го с знаете. всички. Остана на едно кръв и той си пусна килто и го взе. Не, аз го ударих с близика така и го изнайтнах. Много ми пука дъвстеп игнайт! Рипин пепари. Тък му не избега, нали удрям го с близика така и само дъв. Да. Искам, аз си го стихна много. Ти го взе. Репорт Сандра, скелет, no СС, no help. No СС, no. Аз взеха си за абсолютно всички такива. Аз на ларда мога ли да подскача? Какъв арт? С какво да почваш? Бързо, всичките да му лардваме Лейна. Не трябва, нашето адикер трябва да е здраво. Да. Да. Найс арт. Уи! Рипин пепари! Дай ми си рипим пари. И да се в следващия епизод, нали тя добре? Вау! Бързо, Дени! Yes! Аз съм про сапорт, най-добрият сапорт съм стига на едно кръв, за да Дени да му си получи пасивката. И за да взема. Видяхте ли къде съм добър сапорт? Всичко изчислено. Аз този пасив не взеха с бях на скорости. All calculated. Аз се биха, ама я се получи. Денито и минимайте. Да бе. Имам такова. И колко ти имаш? Вече нямаш. Имам едно. Ето па много. Аре! Вау! Сега искам да бъдкам. Аз Вика свети. Yes. съм още 4-ти левел. Вау. That makes sense. Нищо, ние с тебе сме най-добрите и затова имаме улото първо. Не! Нямам споте! Fuck. Ти да скочите още и не искате. 4-2. Интернета ми спре и аз ходя натам. Ох, прис. Върна се. И пак спре. Ама поне си на турета. Да. Kill life on turret. SS. Да знаете. SS. Now you know. Аз имам тока ти. Secret of Kha'Zix. Ваня, как се обаче това пак? If he does much. Умера. Съм се зареда пасива. Казах ви SS. Пак ми. Rip in Pepri. No, please.
Ау, как да спасих? Не се плашех да си го взема, бе, много си гаден. Мерси. Гледай нулта! Гледам Гледай! съм, да. Силта си игра. Това, бе! Там да ще има флаш. Да, защото не видя на двамата ултовете, между другото. А, супер, дъбъл бъв. Дъбъл бъв. Дъбъл бъв. Айде да убиеме Twitch. Аре. Готов ли си? Не. Това добре, чай да мине цигната. Мале, интернета ми спира като правя крачки. На всяка крачка ми спира интернет. Айде вече. Айде стоп. Много да го поридо. И Да. кил да Бум. вече. Джи, Браво, бе! ето тех асист. Yes. Ти кой ще опитваш, бе? Питате нека си името си. 9 левел. Ни да леви. Не! Тък му се флашва. А виж, то никой не забелязва тимото на това. Аз го забелязах, ама много работа да отида. Има ли? Нищо, аз поне имам лайфстил. Колко лайфстил имам? Познайте. 12%. А, да, 12. Чакай, 11 са, стига лъжи. Да, ама имам 12, не знам. Намали се! Намали се! Не! Прави се ти му... Живял съм в лъжа. Чукване, ама прекрасно. Живял съм в лъжа. Айде, Да, живял си в лъжа, знаем. чакай. Бум. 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 Пази сега да керито. Но, репортвайте. Са тия стонове, бе! Репортвайте Ваню. Не си пази аде керито и ми копира билда. Копира ми билда, репорт Ваню. Оде това. Лоле. Ма ние, ако е покриме Ваня, ще го покриме също. А, да. Да, Сашо, той е За хубаво. това, Ваню. То това няма... Това ще е хубаво. Рипин пепарони! Бързо, Ваню! Айде, двамата сме котки. Аз съм по-голяма, по-яка котка. Бързо, котки! Гол, котка, пала! Котки да прескачаме стената. Уа! Айде обратно. Айде обратно. Моето е много по-лесно, виж. Той не види Тимо, бе. Моето е много по-лесно. Тимо! Май! Гол! Аз също тъс лукс. Не. Мати Да, мерси. Не бягай! Добре. За малко. Нищо, тази друга игра съм 1-4. Лукс. Репортвайте после ванката, всека игра след като играем с него. Да. Защото не взе 5 сапорт. Четвърти. Сега го не е боги. Не бе, печелим. Ние няма да поне печелим. Да. Това не е баш. Знаеш това да керифи. Как ще блокни тъпото Тимо, бе? Нали, аз също не. Поне да керифи не фиднато. А другото адекери ни е прадня. Ама аз не съм адекери. Аз съм! Прав си. Аз съм по съпорт.